Този поздрав е специално от Росен, с много уважение и обич за неговите братя и сестри. Ники и Златин Германеца, както и за майка му и баща му, и за зетя Тодор майстора от Шабла. Момчета, бъдете живи и здрави. Нека винаги сте заедно като истински братя и семейството ви да е благословено. На здраве и приятно слушане. Пари идват, пари си тръгват, хората лицата сменят. Днес те викат братко, утре вече те не помнят. Всички те търсят за пари, когато имаш, те са там. Когато нямаш, телефонът не вдига. Няма приятели, всички са предатели. Приятелите ти са тези на масата. Жена ти, децата ти, братята ти, майка ти и баща ти. Моето семейство е до мен, моите братя са до мен. Майка, татко, моите деца, това е моята съдба. Истинският брат не пита колко пари ще му дадеш. Той подава ти ръката, дори нищо да нямаш днес.